Ами на мен ми трябваха около 3 години насочена работа в ултрамаратона, за да си кажа, окей, готов съм горе за 100 км. Бих препоръчал да започне с, ако вече имаш някакви изградени бегачески навици, т.е. успял си да бягаш примерно 50-60 км на седмица за някакво време, бих препоръчал първо да се пробваш, да се тестваш на някакъв трейл, който е около 20-30 км, в зависимост какво така намериш състезание, което ти е интересно. И след това вече, ако видиш, че това е нещо, което ти харесва, може да се премине на около 50 км. Не бих препоръчал на когото и да било да се хвърля веднага в 100 км, защото да, най-вероятно ще успееш да го направиш, но няма чак толкова голям смисъл. Важно е, освен обема, който е за седмица, да кажем 100 км общо правим, е да правим поне и денивелацията, която е състезание. Тоест, ако е някакво равно състезание, може и да направиш много денивелация, но ако искаш да направиш примерно 100 км с 6000 денивелация, ти ако правиш 200 денивелация на седмица или 300, ще ти е трудно да ги... Така че приблизително, ако говорим за 5-6 хиляди денивелация, да правиш нещо подобно на седмица, поне 4-5 хиляди. Не бих казал, че съм специалист по дишането, но това, което доста се препоръчва за особено за дълги ултрамаратони, е да се опитваш да дишаш през носа така възможно най-дълго. Да. Това на първо място помага да не вдигаш прекалено висок пулс, защото ако ти вдигнеш прекалено висок пулс в началото, след това ще е много трудно. Другото е, че особено, още не сме засегнали темата, но е хубаво да имаш възможността, всъщност устата ти ядеш, с носа по-скоро дишаш. Тоест, особено когато говорим за дълги ултрамаратони, доста често трябва да се яде, за да може тялото да продължава да прави това, което ти искаш от него. И когато ти трябва да ядеш така, примерно на 15 или на 20 минути и не можеш да дишаш през носа, това всъщност те вкарва в някаква лека криза, защото ако говорим за хора, които все пак ядат не само гел. Гел е сравнително лесно да се приеме, но ако искаш да ядеш твърда храна или нещо, което трябва да се сдъвче, каквото е било, тогава е хубаво да можеш да дишаш през носа през това време, през което ядеш. Да. Трябва да имаш някаква идея какво искаш да правиш с хранене. Защото ако отидеш без никаква стратегия, най-вероятно... Сега има някои хора, дори доста добри, които не се хранят много, но според мен те всъщност губят от потенциала си, като не го правят това нещо. И мисля, че така последните рекорди в ендюранс спортове всъщност са основно заради по-доброто хранене в последните години. Ако се върна назад, хубаво да имаш някаква стратегия. Дали ще са гелове, дали ще ядеш на пунктовете, каквото и да е, хубаво да знаеш горе-долу каква ти е идея. За да знаеш какво искаш да правиш, е хубаво да си го тренираш. Тоест, в някои от по-дългите бягания, които си правил, за да стигне до този ултрамаратон, обикновено всеки неделя, примерно 30-40 км, кажем нещо какво правиш, на сравнително високо усилие, просто тренираш какво би искал да правиш. Здравейте на всички, аз съм Кирил Райков, а вие сте отново с подкаста за спорт и здраве в друго измерение отвъд формата. Днес сме поканили наш клиент, близък приятел, човек, който познавам и който виждам прогреса последните 5 години в спорт, който набира скорост за всяка изминала година в България, а именно ултрамаратона, трейл бягането. Така че представям ви Станислав Чолаков. Добре дошъл в отвъд формата. Благодаря за това, че прие нашата покана. Директно стартираме, Стаси, с първия въпрос. Какво те накара? Бягането, ултрамаратона, генерално то е аматьорски спорт, любителски. Какво те накара да стартираш и стартира ли директно на голямата дистанция или мина първо през 5-10 км? Разкажи за себе си, бягането генерално, спортувал ли си? След това ще кажем за някакви специфики, свързани с разликата между маратон и ултрамаратона, шосейното и планинското бягане. Така че публиката е твоя. Мерси за поканата. Да, казвам се Станислав Чолаков, на 28 години съм. Никога не съм спортувал всъщност. Като дете, за разлика от доста хора, които мисля, че и бягат и ултрамаратони, но и се занимават с спорт в 20-30 години, повечето хора са имали някаква структурирана, някаква спортна структурирана дейност, когато са били малки. Аз като дете почти никога не съм спортувал, реално никога не съм ходил на каквито и да било тренировки. В училище, така, по физкултура, 2-3 пъти на седмица най-много да съм
играл в футбол, да кажем. Реално започнах да се занимавам с какъвто и да било вид спорт, вече на доста по-късна възраст. Примерно започнах на 17-18, просто да бягам в парка. Всъщност така започна. Както повечето хора, нали? Излизаш един ден, мисля, че беше примерно лятото, побягах така 5-6 км, колкото можех да избягам през това време. И след това бягах няколко месеца, след това спрях за доста време, може би няколко години даже. И вече на около 20 и няколко започнах така да се интересувам от така наречените endurance спортове. Имах лек бекграунд в колезденето, няколко пъти с приятели бяхме правили вид 600 с колела, което също е доста така популярно за ученици и за всякакви хора го правят това мероприятие, не състезателно, просто да могат да завърши. Да. И вече преди няколко години започнах да по-насочено да тренирам всъщност, като в началото основната ми идея беше да тренирам за триатлон. Но тъй като не съм особено добър пловец, се оказа, че триатлон може би не е точно моето. Макар че имах няколко пъти съм правил Лъско сърце, което е доста популярен кросов триатлон. Там има трейл бягане. И това може би ми беше първото трейл бягане на този триатлон, което е след доста плуване и доста сериозно колездене. Отиваш там над Приморско, едни прекрасни места и бягаш по скалите и малко и по плажа и в гората. Но тогава все още нямах особен интерес към трейл бягането, т.е. поради, може би преди около 5 години, когато вече, може би по COVID, тъй като дори парковете бяха затворени, повечето хора се насочиха някакси към планината, имаше тази вълна, мисля, че цялостно, нали? Ако дори днес като бягах на Витоша, нали, си спомням какво беше преди 3, 4, 5 години, нямаше почти никой по пътеките, по които сега се движи, докато днес беше доста пълно, дори по някои пътеки, които не са чак толкова популярни. Така че аз като масово, като хората, някакси това ме накара да започна да бягам в планината и всъщност разбрах, че това е място, на което се чувствам много по-добре. Най-вече заради самите специфики на бягането, но и за това, че просто парк е, хубаво място е, но някакси не виждаш толкова много от самата държава и от самата природа. Просто е много по-близко до природата и това беше основната причина да започна да занимавам по-систематично с спорт плюс природа, 2 в 1. Аз винаги препоръчвам и на наши клиенти, които не са бегачи, когато трябва да се прави кардио, освен силовата част в фитнеса, да се бъде в планината. Дали ще е разходка, дали ще е нещо по-интензивно. И тук ще отворя една скоба. Едни от тестовете, които правим, това е много дълбок HRV анализ, пулсовата вариативност на нервната система и анализираме там дори базирано на пулсовата честота, софтуера хваща математически дори и мозъчна дейност. И аз си направих наш експеримент с Влади. Между другото, гледайте другия епизод с нашия тренер Владимир Занев за бягането. Там се говори повече основи в бягането. И с него той ми казва, хайде отивам, понеже аз постоянно се сърдя. Викам, добре, ти отиваш постоянно си в планината, веднъж си ми се обадил да ходим заедно. И той ми каза, хайде, добре, и отиваме в планината, вика на Сентериевски езера. И много пъти сме ходили там на поход. Накрая се оказва, че двама приятели от Кипър негови, маратонци и те, ултрамаратонци, отиваме на Рилския манастир. И от Рилския манастир правиме денивилация 2 км до Сентериевски езера в някакво страхотно темпо. Накрая се оказа, че аз съм с най-малки обем кислород от групата 50, те бяха посилно по 70. И беше супер тежко натоварване. Стигнахме до Сентериевски езера, оттам направихме някакъв маршрут за обиколен и се върнахме на Рилския манастир в рамките на 7 часа поход, без почти никаква почивка. И се прибрах. Вече беше късно. Пак се тествах с джаджата да видя нервната система как ми е. Ясно е, че физически бях дроп сърма. И видях там алфа вълната на мозъчната алфа вълна, която отговаря за релакс, за медитативно състояние. Тя ми беше в таван. Всичко друго беше долу, само алфа вълната. И това е още едно доказателство, вече научно, как влияе природата на нервната система. Защото ти си там цял ден
и се бориш, нали, дето се вика, за оцеляване в природата, ляво, дясно, няма телефони, няма други мисли. Така че тук медитативното състояние и ефекта от това да бягаш по планината, нали, аз винаги се възхищавам и на катерачите, планински катерачи. Добре, разкажи как разграничиш, нали, трейл бягането, каква е разликата на хората, които не разбират нищо, маратон, ултрамаратон, шосейно, планинско. Нали, малко да се опитаме хората да ги въвлечеме в този спорт, който ти каза, че последните 5 години наистина аз виждам колко популярност натрупва за бягането в планината. Има няколко дефиниции. В момента световната атлетика сякаш тя не знае как точно да дефинира тези неща, защото тъй като стават по-популярни, някакси вече и световната атлетика започна да припознава доста повече спорта и да прави самата федерация така по-големи световни първенства и така нататък. Но най-просто, ако го кажем, всичко, което не е асфалт, може да се води трейл бягане. Дали това ще е пътека, дали ще са някои по-стръмни скални ръбове, дали ще е някакъв дори черен път. Всичко, което не е асфалт, е някакси офроуд или трейл бягане. Вече планинското бягане, да, свързваме го някакси с самата планина, защото той има и много места, където няма планина, но ти пак можеш да си на нещо като трейл. Иначе вече за ултрамаратоните обикновено дефиницията е, че това е разстояние по-голямо от маратона, обикновено над 50 км, като има доста дистанции. Стандартните са около 50 км, след това има около 50 мили или 80 км, около 100 км. Другата, може би една от най-популярните дистанции е около 100 мили, т.е. 160 км. И вече има някои така много дълги, над 200 мили, дори по-дълги, които вече са наистина многодневни състезания, така да го кажем. Като ултрамаратон няма нужда в планината. Сега има някои много големи и шосейни ултрамаратони, но те са може би малко по-малко на брой. Като цяло повечето големи ултрамаратони са в планината, защото просто е така доста по-интересно да видиш така пътеки, които са красиви и за да има смисъл да ги изкараш тези 160 км, повечето хора смятат, че все пак трябва да видиш нещо, отколкото нали, в някакъв има някаква допълнителна мотивация, да. Да, но има... Изчакаш някаква сърничка, нещо, да видиш нещо, мечка. Има всякакви, нали, някои хора и го правят на писта, може да си представиш на 400 метровата писта да въртиш 24 часа. Да, ще се завие свят. Това като Краси, аз не съм си коментирал Краси Георгиев, дето въртя на пътеката колко дни там беше в мола. Колко е най-голяма дистанция, която си бягал? За момента 100 км. 100. Разкажи спецификите в трейл бягането, да кажем, каква е техника на, да кажем, спускане и изкачване, т.е. там какво трябва да знаят хората като някакви специфики. Първо време е много важно всъщност какъв вид трейл бягане, защото има някои така пътеки, които са много близко до асфалта и са доста равни. Нали? Там няма много специфика. Но когато вече говорим за по-планински пътеки, трябва много добре да разберем какъв би бил терена, ако някой има интерес към нали, какъвто и да било трейл или ултрамаратон. Защото, да, ако говорим за изкачване, спецификата, особено в ултрамаратоните, е, че доста често трябва да вървиш. Нали? Дори най-добрите в света, когато става дума за 100 км или 160 км състезание, те върват някаква част от това състезание. Няма как да го бяга, защото когато процентът стане достатъчно висок, просто ефективността е много по-голяма ти да вървиш, отколкото да бягаш, дори и да можеш да го правиш. Тоест тук целта е да стоите под прага на лактат, чисто пулса ви да не минава определени зони, за да не се изпържите и да приключите. Абсолютно, да. Това е една ръка. И второ, че наистина, когато примерно говорим за 20% изкачване, просто тялото така е създадено, че големите крачки са много по-ефективни от малкото бяга. Точно. Да. И оттам всъщност това е една голяма специфика, например за някой, който бяга в парка, но никога не е ходил на преходи сериозно, защото нали,
Има хора, които цял живот са в планината, те правят големи преходи и те са готови за такова, нали, един такъв тип изпитание, примерно 6 км да върват с 1200 дениваци. Да. Но ако ти си бягаш в парка и отидеш на едно такова нещо, и то просто ще е изцяло ново за теб, защото ти не можеш да бягаш или ще бягаш първите 800 метра и след това вече едва ще ходиш. Да. Тоест, ако искаш да си добър в това нещо, трябва да отделиш някакво време всъщност в ходене и да можеш да тренираш тялото да ходи. Поне за мен това е много важно и аз някакси винаги съм бил от хората, които по-добре им се отдава ходенето, отколкото бягането. И това също е, може би, една от причините по-да ми харесва всъщност трейл бяга. А при спускането? При спускането това е много важно всъщност каква е пътеката. На първо време пак говорим за специфичността на състезанието, защото има някои пътеки, които отново са доста по-праволинейни, нямат особено много камъни и така нататък, но бих казал, че е добра техника на спускане на по-малки крачки. Това е, може би, което мога да, поне от моя опит. Аз в началото не бях добър спускач, даже бях много слаб спускач спрямо това, което, нали, можех да бягам наравно и да мога да катера. И последните вече 2 години се опитвам да съм малко по-добър спускач. Все още съм зад, може би, средното ниво за хората, които така бягат насочено в планината, но това да правиш по-малки и по-контролирани крачки, т.е. да имаш по-висок каданс, е така най-добрата практика, когато става въпрос за спускане на такъв терен. Но отново, спускането е някакси нещо, което трябва да го усетиш малко. Защото особено за дълги спускания на каменисти терени, някакси, ако успееш да влезеш в някакъв такъв стейт, някакъв flow state. Тоест, да не го мислиш много. Защото ако мислиш, те са прекалено много. Има ли специфика, да кажем, различни бегачи с различна техника, базирано на тяло, антропометрия, или горе-долу си има някакви правила, които трябва да се спазват? Сега, ако говорим за по-аматьорско и любителско, всеки, който както може, аз би го предположил. Има, особено на изкачване, има доста големи разлики. Някои много повече ходят, други все пак доста повече бягат. И това може да е, нали, да е равно и за двамата. Тоест, единия да бяга 80% от едно изкачване, другия да бяга 40% от едно изкачване и те да имат, нали, едни и същи показания. Просто в зависимост как точно тялото ти е настроено и какво ти си тренирал. В спускането не мисля, че за различните хора има чак толкова много специфика, по-скоро наистина да усещане. Тоест, един човек, давам пример, някой, който никога не се е опитвал да спуска, нали? Не се е опитвал да спуска на бягане на някоя пътека, той може да отиде и да е изключително добър в това нещо. Примерно, защото дори за хора, които са играли баскетбол, това, което там има много такива движения, които, нали, сменяш отляво надясно, скачаш, такива много малки движения и това може много да помогне всъщност на едно такова нещо като спускането. Тук може да кажем и на публиката, че, нали, чисто физиологично, биомеханично, нали, ако влезем малко в спорта по-дълбоко, нагоре е много повече концентрично активиране на мускулатурата, защото винаги избутваш, мускул работи по такъв начин. А надолу е движение, което мускула трябва да стабилизира, ексцентрично движение. И, нали, заради това и с тебе в залата, като работим, там работиме хем концентрични упражнения, хем ексцентрични. Маховика, който имаме, работи много за ексцентричното качество на мускулатурата. Нали, заради това е важно и хората да го знаят, че в случая там после ще поговорим малко за кондиционна подготовка в бягането и колко важно е, и дори ултрамаратонци правят фитнес по доста по-различен начин, естествено. Камъни, там пак строго индивидуално време, климатични условия, екипировка. Кажи първо обувките, някакви специфики има ли за трейла, какви са препоръките ти към хората, които искат да пробват, и след това ще минем пък за другата екипировка, защото там трябва да имаш доста подготовка, гелчета, електролитчета, добавки, вода, хидратиране, станции и така нататък. За обувките пак, според мен, ако някой тръгва да
сега да бяга, нали, ако говорим за някоя много равна пътека, примерно една от най-популярните на Витоше са пътеките на Витоше 100 между Железница и да кажем Драгалевци, която и да хванеш, може да се отиде дори и с асфалтови обувки. Но когато вече стане въпрос за така по-сериозни пътеки, които имат по-големи камъни, кал е хубаво с специфична трейл обувка, която си има, нали, съответния грайфер, малко по-различна подметка и като цяло е малко по-различно направена, за да може всъщност тя обувката да помага да се преодолеят тези един вид препятствия, които са най-вече камъни и кал в нашите планини. Нали, сега, коя точно обувка бих препоръчал, бих казал, че е строго индивидуално. Най-добре е човек да отиде да пробва и след това, нали, ако той има някакъв опит с асфалтова обувка, горе-долу знае какви параметри на обувка му пасват, най-вероятно това ще му хареса и за трейл бяганията. Но това, което също бих казал е, че е хубаво, нали, харесва ти една обувка. Хубаво е да след някакво време, примерно 1-2 години, когато вече техниката може би малко ти се подобри, малко по-добре разбираш тялото си и как успяваш да бягаш на такива места, да пробваш и нещо друго. Защото, нали, може да се окаже, че някоя обувка, която е много по-минималистична, например, много по-добре ти пасва и ти помага да спускаш по-бързо. Yeah. Защото една обувка с голям грайфер и с доста голяма пяна, която е може би най-популярното в момента в България, понякога може да ти достави някакви проблеми. Тоест кръка да не го чувства достатъчно близко до земята, а това особено за спускането е изключително важно, защото създаваш една нестабилност. Да, не си достатъчно стабилен и не усещаш достатъчно добре земята. И когато не усещаш достатъчно добре самата земя под теб, всъщност това може да ти създаде проблеми, най-вече в това колко ти си така уверен, че можеш да спускаш бързо. Защото, нали, когато става въпрос за големи камъни, за корени, треви, нали, ако ти можеш да спускаш примерно сравнително бавно всякаква обувка. Когато тръгнеш да спускаш бързо, ако нямаш увереността, ти не го правиш и обувката може да те спира в това нещо. Най-вече да ти помага и да не си уверен, когато я носиш. Как така малко повече практически и конкретно, как при подготовката ти за 100 км, една седмица, как разпределяш километрите, различни видове интервали, как се готвиш, какво би препоръчал на хората, като да кажем искат да стартират първо през 50 да минат, след това кога да стигнат до тези 100 км, да кажем, като някакъв ултрамаратон? Ами на мен ми трябваха може би около 3 години насочена работа в ултрамаратона, за да си кажа, окей, готов съм, нали, горе за 100 км. Да. Тоест, бих препоръчал да започне с, нали, ако вече имаш някакви изградени бегачески навици, т.е. успял си да бягаш примерно 50-60 км на седмица за някакво време, бих препоръчал първо да се пробваш, да се тестваш на някакъв трейл, който е около 20-30 км, в зависимост какво така намериш като състезание, което ти е интересно. И след това вече, ако видиш, че, нали, това е нещо, което ти харесва, може да се премине на около 50 км. Не бих препоръчал на когото и да било да се хвърля веднага в 100 км. Да. Защото, да, най-вероятно ще успееш да го направиш, но няма чак толкова голям смисъл. И жертвата, която е, да кажем, после един месец да си с болешки, или пък не дай се Боже контузии, нали, това също искам да поговорим, нали, колко опасно е от това ти да претренираш, да особено, защото сега това си е аматьорски спорт, нали, никой не се издържа само от планинско бягане в България и реално ти работиш едно и това е твоето хоби, но това е хоби, особено в ултрамаратон, ако е половин маратон, нали, маратон, може да го вкараш между това, ако имаш и деца, нали, малки, и тук говорим за много добро възстановяване, много добра подготовка и с храненето и зареждането и наистина може да рискуваш да се контузиш, особено ако контузиш сухожилие, мускул, нерв, после да не можеш за месеци да се оправиш. Аз това го виждах, когато преди 5-8 години
вече беше доста голям тренд и в България с 10 км, нали, защото така стартира. Последните 10 години горе се стартира от 5-10 км в парка, нали, и всички хора почнаха да бягат, което беше супер, но виждах масово и клиенти, които идваха в залата, че идват с тендинит на коленете, болки в кръста, нали, понеже те никога не са бягали в живота си, изведнъж, защото е модерно, почват да бягат 10 км, 21 км, маратон. Тук говорим за още повече, нали, ултрамаратон. Така че какви са препоръките, т.е. какви са най-често срещаните грешки, които хората правят и как може да ги предпазим хората, които искат да надградат? Точно, може би най-честата грешка е, че просто прекалено бързо се опитват хората да вдигнат обема, така да се каже. Тоест, ти минаваш от бягане 20 км на седмица, казваш, че искам да бягам ултрамаратон и почваш да бягаш 80 км на седмица. Нали? Това някакси за някои хора може и да стане, но наистина риска да се случи нещо неблагоприятно, дали с мускулатурата ти, дори дали с самата ти система на тялото. Ти можеш да изпаднеш в някакви, да кажем, анемията е много често при ултрамаратонците и при маратонците, така че това вдигане на обема е най-честата грешка, така че наистина постепенно вдигане на обема и след това вече, ако наистина ти харесва това нещо, защото ти трябва да го изпиташ. Нали? Не можеш да си кажеш, това искам да правя, но никога не си го правил. Тоест, отиваш, правиш първи ултрамаратон, виждаш как се чувстваш, нали? След него, защото определено възстановяването не е също като след това да избягаш 10 или 20 км. Да. Наистина може понякога да отнеме и месеци ти да се почувстваш дори добре в бягането, ако прекалено много си дал в едно такова състезание. И след това вече постепенно надграждане на обема, надграждане на интензитета, ако нали, не всеки гони някакво време, така че ти можеш и спокойно, като някой човек, който просто иска да завърши, спокойно да си караш, да ходиш на преходи, да побягваш така леко, но доста време да си на краката си, да кажем, 10-12 часа на седмица да правиш нещо в планината. Това също е достатъчно да завършиш доста голяма част от ултрамаратоните в България с сравнително добро време. Но наистина трябва да има надграждане, за да може да стигнеш до тези така тежки дистанции, защото наистина, ако се замислим това, което представлява една такава дистанция от 100 км с сериозна денивелация по сериозни пътеки, е наистина много голям стрес върху тялото и ти ако не си го адаптирал това тяло, то може да се контузиш, да, и да приключиш с това спорта. Както казахме, е супер полезен, нали, в планината. А като правило, да кажем, надграждане 10% обем на всеки няколко 2-3 седмици или горе-долу в практиката ти, кое виждаш, за да бъде максимално, нали, да се предпазиме от контузия и от претрениране. Да. Да, може би около 10% за няколко седмици, но е важно така наречените, нали, recovery weeks, в които малко сваляш обема, за да можеш да... Това е и в всяка една тренировъчна програма трябва да го има. 3 седмици прогресираш, една седмица имаш възстановителна седмица или 2 седмици прогресираш, една възстановяваш, пак дигаш. Нали, това си е така наречената линейна прогресия в спорта подготовка. Затова, може би, най-доброто нещо е наистина да намерите, особено ако искате за първи път да намерите треньор, специалист или някой, който наистина има много голям опит с бягането, който да ви бъде ментор, за да не рискувате, нали, вашето здраве, защото това е много голям стрес за организма. Колко пъти седмицата, нали, като тренировки е окей? Дай да кажем, 100 км да ги сложим като някакъв ultimate goal. Нали, за 100 км в седмицата бяганията, какви са вариантите, какъв тип бягания през седмицата, колко време отнема, да кажем, на един бегач да се подготви за тези 100 км, който вече е адаптирал към тези 50 км? Бих казал, че преминаването от 50 до 100 км аз бих препоръчал да е около година. Сега може някой по-бързо да го направи, но не знам дали има смисъл. Да кажем, хубаво е поне няколко, нали,
да направим една базова подготовка през зимата, т.е. да имаме така сравнително добър обем през зимата и след това вече да надградим, да кажем, в зависимост кога е самия маратон, 2-3 месеца преди него е хубаво да се достигат обеми на седмица, които са поне близки до самия обем на състезание. Тоест, в случая 100 км е хубаво да сме поне близо на обема на седмица бягане, да е 100 км. Да, при 80, защото 90 Да. на състезание, дето се викаш, издържиш още едни 10-20 км, дори ходейки. И другото е, важно е, освен обема, който е за седмица, да кажем 100 км общо правим, е да правим поне и денивелацията, която е състезание. Тоест, ако е някакво равно състезание, може и да не правиш много денивелация, но ако искаш да направиш примерно 100 км с 6000 денивелация, ти ако правиш 200 денивелация на седмица или 300, ще ти е трудно да ги говорихме това изкачване, спускане, така че приблизително, ако говорим за 5-6 хиляди денивелация, да правиш нещо подобно на седмица, поне 4-5 хиляди. Правиш ли, аз между другото, освен с тебе сега в последните години, в Норвегия, като живях там и играх още баскетбол професионално и бях и треньор паралелно последната 1-2 години, тогава готвех ултрамаратонец и тогава си спомням, тогава доста четях чисто теоретично, защото все пак не съм ултрамаратонец. И давах бягания на интервални бягания под наклон, точно за адаптацията на денивелацията с различни дистанции. И веднъж в седмицата, някой път даже до 2 пъти се вкарвах такъв тип интервали под наклон, т.е. да кажем бягаш 200 метра, 300 метра денивелация, после идеята е да адаптираш дали ще е ходене, бягане, дали да адаптираш малко то анаеробен прак, нали? Защото и онзи ден между си говорих с селекционера на националния отбор по биатлон на юношите по темата, защото в този спорт, да, той е аеробен, но ти ако дигнеш анаеробния капацитет и дигнеш този прак на лактат, защото ти горе-долу пулсовите ти зони средно на едно бягане, какви са? Пред средно да кажем, в коя зона си от един ултрамаратон, къде държиш? В ултрамаратон, в зависимост от дължината, е между зона 2 и зона 3, но абсолютно когато вдигнеш, нали, така да кажем, тавана, то всичко се вдига с него. Така че такива интервали могат да са доста плюс. Ако наистина търсиш някакъв сериозен... Да, вече търсиш резултат. Да, сериозен резултат. Да завършиш, търсиш да си подобриш вече, веднъж си направил 50-100, искаш да си подобриш малко капацитет, тогава биха влезнали този тип интервални под наклон за адаптация. А дишането, набляга ли се на дишането по време на бягането, понеже последните 3 години аз доста така влизам дълбоко и специализирам в метаболитните тестове и масово виждам като тествам тук всякакви хора, че те не дишат правилно по време на натоварване, особено когато вече се дигнат тези високите пулсови зони. И това само по себе си те ограничава в ефективността ти, или ако удариш вече лактатния прак и минеш в големите зони, това те изпържва и ти вече много трудно може да възстановиш от това нещо. Тоест, колко важно е дишането, какъв тип дишане, отделно когато да кажем виждаш, че идва наклон, и знаеш, че така не ще дигнеш пулса. Там има някакви тактики, които правиш. Аз още в Норвегия, след това ще споделя аз какво препоръчвах. Да правиш определен тип дишания при наклон, след това определен тип дишания като слизаш, нали, за да може да се опиташ да се запазиш за по-дълъг период от време. Не бих казал, че съм специалист по дишането, но това, което доста се препоръчва особено за дълги ултрамаратони, да се опитваш да дишаш през носа така възможно най-дълго. Да. Това на първо място ти помага да не вдигаш прекалено висок пулс, защото ако ти вдигнеш прекалено висок пулс в началото, след това ще е много трудно през цялото състезание. И другото е, че особено, още не сме засегнали темата, но е хубаво да имаш така възможността, всъщност устата ти ядеш, с носа по-скоро дишаш. Да. Тоест, особено когато говорим за дълги ултрамаратони, доста често трябва да се яде, за да може тялото да продължава да прави това, което и ти искаш от него. И когато ти трябва да ядеш така, примерно на 15 или на 20 минути и
не можеш да дишаш през носа, това всъщност те вкарва в някаква лека криза, защото ако говорим, нали, за хора, които все пак ядат не само гел. Гела е сравнително лесно да се поеме, но ако искаш да ядеш твърда храна или нещо, което трябва да се сдъвче, каквото е било, тогава е хубаво да можеш да дишаш през носа през това време, през което ядеш. Да. Аз това, което препоръчвах и между другото това го прилагам и не само с бегачи, с други вид спортове с месен тип. Когато идва наклон и ти видиш, че вече тръгваш да дигаш пулса, тогава да минеш от нос-нос, да минеш нос-уста, но да се опиташ максимално да опънеш този бял дроб, да издишаш. Ние с тебе това го коментирахме като стартира. Вдишваш максимално, издишваш максимално бързотата. Нос-уста, вече като качваш наклона. В момента, в който вече не може да издържаш нос-уста, минаваш 4-5 пъти уста да хипервентилираш, защото какво случва, ти влизаш в хипоксия, нали, защото не можеш да свикваш. Говоря, ако наистина искаш да минеш този наклон и малко повече да се натиснеш, уста 4-5 пъти, нали, за да можеш да вкараш кислород, да изкараш въглероден диоксид и вече като, нали, мине наклона си, минаш пак нос-уста да стабилизираш, после нос-нос. И между другото това работи и с баскетболисти, и с футболисти, и с такъв тип смесен тип. Дори при тях, когато дигнат пулс и започнат това нещо да го правят, виждам как много по-бързо възстановяват. Защото чисто логически ти вкарваш много повече литри на вдишване в организма и зареждаш всяка една клетка с кислород и тя много по-добре се възстановява, отколкото ако дишаш плитко, нали, под наклона и ти се ограничаваш. Ако ти на вдишване имаш по максимално в покой ти е 5 литра, нали, на вдишване и издишване, обаче ти, когато си влезеш малко в стресов режим, дишаш по 2 литра на вдишване, ти фърляш половината и повече в кофата и не възстановява организма. Така че това е нещо, което за мен е много важно за бегачите. Начинът на дишане, ако идва наклон, трябва да ходиш, да бягаш малък наклон, за да може да се запазиш и да възстановиш по-бързо. Добре, да поговорим за храненето, за зареждането, т.е. прием на калории, колко въглехидрати на час, след кога започваш първото зареждане, как зареждаш преди ултрамаратон, вечерта преди ултрамаратона, сутринта преди да работиш, електролити, хидратация, какво правим с корема, има ли някакви специфики, реална храна, гелове? Значи, може би ще започна от това, какво се яде преди ултрамаратон. Обикновено повечето, нали, той преди маратон идеята е така наречения carb load, т.е. няколко дни преди това да вкараш повече въглехидрати като процент от това, което ядеш, за да може гликогена в мускулите да е така доста на по-високо ниво и да имаш така да го изразходваш. Сега за мен лично това, правил съм си някакви експеримент, не работи чак толкова много, но все още го спазвам. Това, което е много важно, според мен е добра закуска. Тоест някаква така обилна, сравнително обилна закуска, поне 2 часа преди самото начало. Това понякога е трудно, защото, нали, кое е рано бягането? Да, повечето започва доста рано, но това е доста важно. Другото, вече в самото състезание, на първо време ти трябва все пак да си тренирал, нали, това, което ще правиш. Трябва да имаш някаква идея какво искаш да правиш с храненето. Защото ако отидеш без никаква стратегия, най-вероятно... Сега има някои хора, дори доста добри, които не се хранят много, но според мен те всъщност губят от потенциала си, като не го правят това нещо. И мисля, че така последните рекорди в endurance спортове всъщност са основно заради по-доброто хранене в последните години. Но ако се върна назад, хубаво да имаш някаква стратегия. Дали ще са гелове, дали ще ядеш на пунктовете, нали, каквото и да е, хубаво да знаеш горе-долу каква ти е идеята. За да знаеш стратегия, някаква тактика. Да, за да знаеш какво искаш да правиш, е хубаво да си го тренираш. Тоест, в някои от по-дългите бягания, които си правил, за да стигне през ултрамаратон, обикновено събота и неделя, примерно 30-40 км, да кажем нещо такова правиш, на сравнително високо усилие, просто тренираш какво би искал да правиш. За мен, според мен е хубаво да има поне около 60 грама
част въглехидрати прием, което не е много лесно. Нали? Да. Ако тръгнеш да приемаш без никога да си го правил, ще е трудно според мен да стигнеш до тези грамове. И вече всеки си зависи, нали, какво всъщност му харесва. Защото някои хора не харесват гелове и няма смисъл да ядат гелове, ако просто не им харесва. И са опциите за може да се ядат, например, аз това, което съм правил е да се яде пунктовете. Може да се ядат банани, може да се яде. Сега краставиците са по-скоро за солта и за електролитите, но каквото всъщност ти харесва. Нали? Когато интензитет в един ултрамаратон не е чак толкова висок. Тоест, самия корем може всъщност, ако ти си в правилната си зона и не си започнал прекалено бързо, коремът ти всъщност обикновено може да се справи с това, което му даваш. Така че, дори примерно има хора, които ядат някакви фили, хляб, някакъв. Сега, това не знам дали е супер препоръчително. Например, супа, ако има такова, това вече е за по-дълги ултрамаратони. Ако има някаква паста, това всъщност е добра опция. Ориз. Тоест може и по-бавни въглехидрати, просто защото усилието е толкова дълго, когато говорим за 100 км, то едва ли ще е под 10 часа. Нали, ако говорим за истинско планинско състезание, примерно ще е под 10 часа, така че тялото има време да ги усвои и след това да ги преработи. Но аз лично някакси смесвам. Тоест ям основно гелове, но и подпомагам с някаква твърда храна. Може това да са някакви барчета. Има всякакви барчета. Аз, примерно, съм дори с Марс, който е сравнително добър за ултрамаратони, но това би го препоръчал в началото, защото после вече, когато си на 5-6 час, корема е доста и той е уморен. И т.е. твърдата храна става по-трудна за преработване. А след колко време е първото зареждане? След час и половина, след 2 или как? Аз гледам около половина час след началото да е горе първото ядене. И вече на всеки час по 60 грама въглехидрат. Като то е хубаво да ги разпределяш. Нали? Дали ще ядеш на 30 минути или на 20 минути, в зависимост как си тренирал как и как понасяш, как свикваш. Как те е по-приятно, защото някои хора обичат повече да ядат, други по-рядко. За мен лично около 20 минути може би е перфектно, но това е защото аз съм и малко повече кила. И съответно трябва може би да вземем малко повече от тези 60 грама, защото нали, ако човек е 50 или 60 кила, е различно от това той да е 80 или 90. Със сигурност грамовете на час се увеличават и с това колко кила, защото просто тялото ти изразходва повече. Има ли някакви признаци, да кажем, чисто тялото да ти дава, да кажеш, че окей, почвам да изхвърлям много електролити, трябва да взема нещо магнези, такова сол, нали, соли, електролити. Има ли някакви признаци, които да кажем човек, който няма чак такъв опит, може да гледа и да кажем да сгреши в тактиката му на зареждане, но пък да знае, ако усети нещо, че най-вероятно трябва да зареди с електролити? Електролитите според мен са много важни, когато става дума за по-топли дни. Ако бягаш на около 10 градуса, може би електролит не е чак толкова важен. Не се потиш толкова. Не се потиш толкова, потъне ти е толкова солена. Също така. Ако вече бягаш на 30 градуса, става много по-различно, защото ти непрекъснато просто сол пада от теб. Признаци, не знам дали мога да кажа, но това, което според мен е важно, всъщност е отново да си правиш някакъв експеримент със себе си преди самото състезание. Тоест, ако знаеш, че състезанието ще е сравнително топло, отиваш на една тренировка, измерваш колко всъщност пот си отделил, примерно, за един час и след това, съответно, се опитваш да си набавяш толкова литри вода за час, колкото горе-долу изпотяваш, за да не влезеш в по-големия проблем от електролитите, сигурност е неналичието на вода в тялото. Защото тогава стават... ще има, ако вкараш твърде много сол, калий, натрий, пък изведнъж не си вкара толкова вода и то се получава дисбаланс. Цяло, според мен е много голям проблем на някои хора, че наистина не приемат достатъчно вода по време на един ултрамаратон и това тук вече е строго индивидуално, защото някои хора се потът много обилно, някои много по-малко. Тоест, теста е горе-долу взимаш климата какъвто ще бъде, нали?
отиваш, преди да излезеш да бягаш, се обличаш чисто гола на кантара, виждаш, че си 100 кила, Да. там отиваш, бягаш един час, прибираш се, обличаш чисто гол, виждаш, че си 99 кг и знаеш, че си загубил 1 литър. И също много е важно малко да се гледаш самия себе си. Примерно аз дори днес имах доста сол по себе си. Това значи, че със сигурност ме трябват някакви електролити, защото примерно в някои дни, които е по-студено, нямам сол по себе си, не съм се осолил, защото за хората, които знаят какво е осоляване, то навсякъде имаш. Особено в горната част, около раменете, по лицето. Ближиш ли се? Какво? Не, то просто си бял. И това може би е един знак. Днес съм по-солен. Калий, натрий, давай. Това е един знак да разбереш. А иначе за магнезия, по принцип, много е трудно да изхвърлиш толкова магнезии, колкото всъщност имаш в тялото. Тоест, едва ли би достигнал дори, освен ако не е някое състезание 5 дни, примерно, едва ли би достигнал до момент, в който магнезият ти не е наличен. То има такава малка мисконцепция, че крампите са от магнезия, те са калий и натрий повече. Калий и натрий също са важни до някъде за крампите, но най-често крампираш, защото не си подготвил мускула за натоварването, което му дава. Да, мускул е във форма, претоварваш го, там мозъка изпраща сигнал, сега ще се схванем, защото ще се контузиш. Абсолютно. Нали, и хората си, нали, това да се говори, това е магнезия, липса на магнезия, а то реално погледнато е просто невромускулен проблем, който магнезия се случва. Малко като обезболяващ за мускула, т.е. той си казва малко по-време, но няма да... Аз мислех, взимате ли, защото магнезиевия хлорид, чисто като гелче, той работи веднага на момента, дори помага мускула да релаксира. Да кажем, да си вземеш едно гелче, да си намажеш примерно пръстите, като се твищи, да кажем, се трябва да се схваща. Просто сами хрумна, може би никой не го прави, но чисто дори като идея да си вземеш малко гелче магнезии и след определено време да си намажеш пръстите, като се изморят, защото веднага ще попие, веднага ще даде на мускула да не се стяга толкова много, когато е претоварен. Просто ми хрумна като идея. Със сигурност, не знам, точно за магнезия, не знам, обезболяването в ултрамаратоните е доста така контровършил тема, защото има доста хора, които, особено за по-дълги ултрамаратони, пият примерно ибупрофен, парацетамол. Те се зобат яко. Да. Защото ги боли. Но това за мен е прекалено голям риск с себе си. Нали? Да, защото на болко успокоящи после може да си много аут. Прекалено много проблеми, които ти не разбираш. Контузии не само, нали? Всякакви неща. Когато говорим за наистина дълги ултрамаратони, не е само, нали, физическо, може и цялостно. Да. Нали, всякакви проблеми могат да са. Как се справяш с болката и с умората? Малко да поговорим малко за менталната подготовка, психиката, защото за мен, за да бъдеш успешен в такъв тип спорт и наистина трябва да си много стабилен психически, защото ти преодоляваш себе си и тази воля, която трябва да имаш, като вече си бягал над 5 часа, нали, за мен е... Не всеки човек би се справил с това нещо и ти го казвам от спортист, който 15 години е играл професионално и съм минал през какви не физически, но никога не съм минавал, нали, полумаратона ми беше най-голямото бягане до момента. Не, че съм се готвил, просто решихме тук да си направим отбор to Sport for Life. Даже, това са тениските, Софийския маратон. Ги направихме миналото година май беше. И това ми беше първото такова преживяване, без почти никаква подготовка. И си спомням последните километри колко зле ми беше, защото не бях подготвен физически, пръстци, ахилеси, колене, таз, нали, и видях какво е да се мине, и като говорим за 21 км, нали, говорим за 100 км, да си представям ти каква подготовка трябва да имаш. Да, аз съм близо 100 кг, да, не съм подготвен бегово, въпреки че съм бил спортист цял живот, това пак да означава, че е различен тип на товарването и си представям какво да... Даже не мога да си представя какво да бягаш 100 км. Първото наистина е подготовката, защото ако тръгне, нали, ако имаш някаква много голяма болезненост още на втория час от 13 часа състезание, може би не си на правилното място някакси. Да. Тоест, с подготовката всъщност ти
се опитваш болката да я изместиш възможно най-такава времето. Да, си в добра форма. Да. Тоест, подготовката ти дава самочувствие и спокойствие и това да знаеш, че няма да Самите мускули са готови. Да. Иначе от менталното може би е хубаво да си отговориш на един въпрос, защо всъщност го правиш. Защото за повечето хора, нали, 99,9% от всички ултрамаратонци в света, не само в България, не го правят за чест, слава, пари и така нататък. Те го правят просто защото им харесва. Тоест, ако не ти харесва това нещо, може би трябва да намериш нещо друго да правиш в живота си, тъй като ти използваш много голяма част от времето си, от свободното си време да се готвиш, да пътуваш, да участваш и така нататък. Пардон, само набързо, колко часа на седмица за едни 100 км ти трябва да подготовка? Ами, около 12-14 часа, нали, грубо казано, Да. с някакъв крос тренинг, силова подготовка и така Да. нататък. Да. Но това е без, нали, всичко друго, което правиш около това нещо, защото ти се къпеш, ходиш до планината, защото тя все пак не е точно до теб в повечето време, така че става повече часове. Служи го 20 часа, да кажем, Да. а 20 часа това си е на половин работен ден горе, ако е поемник до петък на 4 часа. Да. Нали, си изисква доста време, енергия, ресурс. И психически, да се върнем на темата за психиката, какви кризи, как се нали, преодоляваш себе си, какво си говориш, какъв е вътрешния диалог, какво би препоръчал на хората, които, да кажем, се хвърлят в това нещо и някой път ги върклят и някаква ситуация, в която те не са готови психически. Пак, първо да знаят защо са там. Тоест, ти ако не знаеш защо си там, кризата е много по-тежка. Нали, ако знаеш защо си там, доста по-лесно преминаваш кризата. Нали, имаш някакви, примерно, ядеш повече, пиеш, забавяш темпото, най-често при криза, започва да се чувстваш малко по-добре. Да. И съответно физически също се помагаш, за да може и психически да си по-добре. А другото, което е, понякога можеш да използваш някакви техники, например, сега аз не слушам музика по време на ултрамаратони, но съм имал моменти, в които просто някакси леко ми е писнало. Защото то е доста монотонно. Да. Особено ако пътеките не са много интересни. Да. Става монотонно. Може да си пуснеш музика, това някакси да те увлече. Друго, което е обикновено има хора, които ако ти си в голяма криза, някой ще те застигне. Той ще те настигне. Можеш да започнеш да си говориш с този човек. Просто да не мислиш толкова много. Боли ме голямото или мисля да спра, много съм изморен. Тоест, влезеш ли в една негативна вълна на мислене, или по-скоро да избягваш от негативното мислене, да търсиш как да разсееш ума. Да, малко да се разсееш. Сега, ако наистина има някакъв по-сериозен проблем с мускула или с коляното или с каквото е било, тогава вече може би е хубаво да се замислиш това наистина сериозно ли е, доколко е сериозно и да си кажеш, може би трябва и да спра, защото не е нужно винаги да стигаш финала, ако наистина има нещо, което примерно следващите 30 км ще го направят много по-зле. Защото ти примерно това ще трябва след това 3 месеца да се оправиш в него, вместо примерно за една седмица то да си мине, защото си спрял на време. Но това вече са по-сериозни кризи, които не са психически, а са по-скоро физически. Ясно. Да поговорим за темпо. Как се разпределя темпото на 100 км, т.е. тези тактики, които коментираме, но малко в конкретика и в някакви правила, съвети, какво се случва след 60-70 км. И за тебе, кое е най-успешната тактика в един ултрамаратон? Според мен най-успешната тактика е да не тръгваш с първи. Ако искаш да се бориш за някакви или знаеш, някой примерно познаваш горе-долу, който е на твоето ниво. Може би е по-добре не тръгваш с него. Това, което съм видял е, че може би около 90% от хората на такива състезания тръгват прекалено бързо. Да. Истината е, че в първите 2-3 часа ти наистина трябва да се чувстваш едно си на разходка, защото ако не се чувстваш едно си на разходка, в следващите 10 часа ще се трудни. Аз правя тази грешка много пъти с Влади от тинейджери, ще сме израснали с него. И даже ходихме да бягаме там, как се каже, това състезание, дето Run for Life, дето гониш количката те гони виртуалната. Тръгнах с него да бягам
И изпуках гумата и след това ми Да. беше супер тежко. Там не знам колко издържах, някакви там 16-20 км. Но спуках гумите в началото с неговото темпо. Нали, ушким, защото сме приятелчета да си говорим и беше доста зле. Така че да, първото е да внимаваш, т.е. това е като тактика да не тръгваш твърде бързо. А след това вече има много различни дни. Някой ден ще ти е малко по-добре, някой ден ще ти е малко по-зле. Тоест, ти през цялото време се опитваш да разбираш горе-долу как се чувстваш. да. Тоест, примерно минаваш през 40 км. Ако имаш опит, нали, с себе си, ако вече си така малко човек, който има няколко, нали, зад гърба си, вече си знаеш горе-долу как се чувстваш и може една от тактиките е леко да забавиш. Да си кажеш, примерно, сега този участък е труден, аз не съм чак толкова добър на него и не се чувстваш чак толкова добре. Това на мен на някои състезания много ми е помагало. Леко да забавя, примерно за около час и след това вече, когато се чувствам по-добре, да увелича темпото и да настигна хора, които всъщност са ме задминали в това леко забавя. Друга тактика е, нали, ако вече се чувстваш доста добре, да кажем в 60-тия, 70-тия километър ти все още се чувстваш доста добре, тогава вече трябва да мислиш къде е момента, в който можеш да си кажеш, окей, аз от тук нататък започвам да натискам. Защото ти не можеш, нали, на 70-тия километър да започнеш да натискаш, все още е далече. Да. Може би след няколко часа. Но знаейки трасето, всъщност гледаш трасето и си казваш, окей, 20 км преди финала, след това тежко изкачване, следва така бързо спускане, аз тук до финала мога да започна да се изцеждам на макс. И я слагаш тази точка и оттам нататък вече наистина увеличаваш темпото. Сега, да, има възможност в последните 5 км да ти стане тежко и да крампираш и да имаш някакви проблеми. Но това е риска на спорта, да. Но тук може би тактиката да анализираш правилно трасето и да видиш къде може да си позволиш базирано на твоята подготовка. Абсолютно. А някакви червени флагове има ли, които могат да се гледат, че не си готов за това нещо? Тоест, искам да бягам 100 км, обаче дали има някакви правила или просто ясно ти е, че ти не бягаш определени часове, определено обемна седмица. Нали, да си коментирахме, не можеш да бягаш по 50 км обемна седмица, за да хвърляш да бягаш. То можеш, но просто ще е тежко. Да, като червени флагове бих казал да пробваш поне 4-5 часа да бягаш. Ако не можеш, никога не си бягал 4-5 часа, нали, постоянно на някакъв сравнително така терен, който е подобен на състезанието, което искаш, сигурно ще е трудно да направиш 100 км. Да. Най-малкото, нали, психически, защото ти никога не си минал някаква... Ако всеки път си бягаш просто по 3 часа, не си минал вече в така фаза, в която може да ти стане скучно, да ти харесва това, което правиш за някакво време. Тоест, все пак да се подготвиш малко по-добре и психически с едно такова по-дълго бягане. Най-често на състезание, защото малко хора обичат, нали, да си бягат да има адреналин. Часа само. Добре, в седмичния цикъл как разпределяш, да кажем, ако понеделник 20 км, вторник, да кажем, правиш интервали по 10, някакви, после сряда пак 20, после приема почивка, събота 30 км, нали, т.е. гониш пак някакъв седмичен обем от някакви 80 км, да кажем, или 90, но си ги разпределил на различни дни, дълго бягане, късо бягане, средно бягане, как ги разпределяш според тебе, какви са препоръките, правилата за това прогресиране и подготовка, да кажем, на 100 км? Бих казал, че е също като всяко едно бягане. Тоест, не мисля, че има особени разлики. Обикновено едно дълго бягане, през седмицата 2 някакви интервала, ако, нали, имаш силите и можеш да ги правиш, и другото е сравнително леко бягане. Това мисля, че е формулата, която работи за всякакъв тип бягане. Дали искаш да бягаш 5, дали искаш да бягаш 10, 20, 40 или 100, това е на 100 колко е дългото бягане в седмицата? Да кажем, между 30 и 40 така един добър. Рядко има... Рядко се бяга повече от 40 на едно бягане в седмицата. Над 35, освен ако е на състезания, не мисля, че има чак толкова голяма полза от това нещо. Защото ти се после не може да възстановиш. Тук аз нарочно те питам, аз съм го правил и с Норвегия, което ти казах,
те, които са им помагал за ултрамаратона, с тебе сме си коментирали, като сме работили, че и за десетката имаш къси, да кажем, до километър, средни там по 1-2 километра и дълго веднъж отиваш правиш десетка или петичка. Същото е, ама е 30-ка, ти е дългото бягане, другото го разпределяш интервали, денивилации, маратони. А възстановяването, защото за мен там също правят много голяма грешка хората. Както си коментирах, ти имаш деца, семейство, работа, спиш по 6 часа, също време ще бягаш ултрамаратон. Това според мен също е червен флаг. Да, трудно е. Със сигурност спането е важно. Бих казал, че е хубаво да имаш. Нали, ако примерно ти спиш по 8 часа, да кажем, ти си човек, който си спи всеки път по 8 часа и започва да се подготвиш по-сериозно за ултрамаратон и съня започва да страда. Това всъщност е много голям. Най-вероятно ти се претренираш и затова сънят ти страда. Тоест, ако има някакви изменения като цяло в съня ти, най-вероятно трябва да погледнеш подготовката и да я промениш, така че да няма проблеми в съня ти. Другото, което е за възстановяване, според мен, и вие имахте подкаст на тази тема, е много важно всъщност храненето след тренировката. Важно е да си набавиш достатъчно храна, за да може всъщност тялото да се чувства добре след една тренировка и за да може да започне да възстановява възможно най-бързо. Тоест този цикъл, този период от около 1 час след едно особено дълго бягане, но каквото е било бягане, е хубаво да си набавиш достатъчно и въглехидрати, и протеин, зависимост, нали, от спецификата на твоето тяло. Другото е, особено за хора, които лятото, хубаво е да се набавя достатъчно вода и достатъчно соли. Защото ако влезеш в някакъв такъв цикъл, в който не си добавяш достатъчно вода, защото тренираш прекалено много и прекалено много се потиш, също може да е проблем. И сега това вече си зависи от живота на всеки един човек, но няма по-добро от това да си почиваш. Да, възстановяването, релакса. Да, и това е, мисля, че всеки го знае. Всеки един професионалист, особено в бягането, основното нещо е всъщност той да си седи на дивана и нищо да не прави, за да може тялото му да се възстанови. Да, пропорцията обем, интензитет и възстановяване. Ти дори ако спиш по 7 часа средно, но си тренирал, ти трябва да спиш 1 час допълнително, за да може, нали, това. Защото за мен е най-безплатният и ефективен допинг е съня. Да. И е доказано. Даже имаше едно изследване, четох за баскетбола, баскетболисти, които спът умишлено 2 часа отгоре и им сравняват вертикален отскок, процент от стрелба, концентрация, фокус, това нещо се подобрява и то в големи проценти. Следете за нашия епизод и за съня. Да, Стаси каза за епизода с нашия нутриционист Сами, говорихме за храненето. Говорихме, може би, за всичко, ако ти нещо сещаш, което сме пропуснали, екипировка, гелчета, хранене, маратонки, деривация, психика. Това, което не сме си говорили, всъщност е силова тренировка. Точно така. Колко важна е за теб? Какво виждаш, нали, когато работим тук заедно? Колко пъти в седмицата е окей да се работи? Каква е разликата, да кажем, между един бегач на 10 км силово? Има ли разлика? Каква е разликата генерално от фитнес тренировките и специфичните тренировки? Кои мускулни групи основно куцат и се претоварват? И важно ли е тях да ги работим, според тебе това, което сме си коментирали, естествено, да продължаваме ги натоварваме или да работим върху други мускулни групи, които са стабилизатори? С тебе си спомняш, че работим върху тазови сгъвачи, псоси, нали, мускули, които хора даже не знаят какво е псос. Нали, това е един такъв вътрешен мускул стабилизатор, който започва от тазобедрената става, минава отзад и се захваща за един от прешлените отзад. Е много важен и понякога бегачите имат болки в таз, ако щеш в коляно заради него. Така че да, кажи твоето мнение за силата подготовка и приоритизираш ли го и би ли препоръчал на хората? Според мен за някой, който в началото иска да започне да бяга ултрамаратони, т.е. той има някакъв бекграунд като бегач, иска да започне да бяга ултрамаратони, силата подготовка е много важна, защото всъщност наистина като цяло
това, което се случва на тялото и разбиването на всякакви вид мускулни влакна в един ултрамаратон е огромен. Тоест, ако ти не си достатъчно добре подготвен мускулно, ще имаш много проблеми в едно такова нещо. И съответно е доста важно да видиш къде са ти слабите места, защото всеки един човек са различни и след това да ги тренираш. Но ние си говорихме малко за спускането. Може би, ако може някой да си направи експеримент, бяга на асфалт, да отиде да бяга едно така спускане по-дълго, примерно 4 км за 20 минути да го спусне, да се опита да се напъне, нали, сравнително бързо и да се види какво ще се случи след 2-3 дена. Значи мускулната треска след такова нещо е огромно. Да, и това е заради ексцентричната работа, която коментирахме, защото доказано е, че мускула, нали, при, да кажем, една лежанка, защото е по-лесно, нали, това е ексцентрично движение. Нали, ние може да поемем доста повече сила тук, отколкото да бутнем. И едно такова спускане, ти имаш многократни такива ексцентрични съкръщавания в мускулното влакно и ако не си подготвен, мускулната треска ще бъде много голяма след това. И, нали, представяме си, когато вече става дума, нали, за дълго състезание, където ти искаш, не искаш да го спускаш. Нали, на спускането почти никой не ходи. Това е, нали, за изкачването, говорихме, хората ходят, на спускането никой не ходи и краката ти трябва да го спусне това нещо. Може да ги подготвиш само с бягане, но ще ти е по-трудно. Ако работиш целенасочено върху силата на тези мускули, те ще са много по-добре подготвени. Фитнесът един вид ти помага за този капацитет, нали, да можеш да държиш повече. И аз бих отворил една голяма скоба за важността да тренираш сухожилията. И важността да тренираш сухожилията с изометрични упражнения, но не просто едно столче на стена и един статичен напад. Даже аз гледах много изследвания и вкарвам не само на бегачи, но има си определени дори тестове, които правим на тензо под формата за бегачи, за силата на глезена, силата на коляното и силата на таза. Защото това са основните стави, които носят тялото и сухожилията, ако не са подготвени, това изисква много време за това, за може това сухожилие да бъде стабилно и здраво. И различни видове изометрични, преодоляваща изометрия, статична изометрия, т.е. не е просто да стоиш, нали, с съпротивление допълнително се правят изометрии. Това също е нещо, което за мен не се прави в бягането, има огромен трансфер. Освен силата, нали, мускула да бъде с голям капацитет, но и сухожилието да бъде максимално издръжливо. И това, което ти спомена, нали, да си видиш къде са ти слабите звена, ясно е, за да можеш да си го усетиш сам. Това трябва имаш много голям опит и с Никола Дипчиков, нашия най-добре боец, виждате епизода с него, нали, той има много голям опит, той каза, аз се усещам, аз никога не съм правил тестовете, които ти ми направи. Нали? Не случайно имаме тук динамометри и неща, които тестваме всеки един мускул и виждаме дали има дисбаланс, дали има някаква корелация, асиметрия, която ние с фитнеса може да го подобрим и ти да бъдеш по-ефективен. Да, защото една такава асиметрия, нали, когато бягаш 10 или 20 км, тя може би няма толкова много да се отрази на тялото си. Но когато бягаш много дълго време, тя всъщност най-вероятно ще направи някакъв проблем. Това, което спомена за гледане, също е много важно според мен. Една от най-честите контузии според мен като цяло при трейл бягането е всъщност прямо изкривяването на глезена. Да. Защото хората не са подготвени за най-често на спускане се случва. На спускане вече си изморен, не се усещаш, изкълчваш глезена. Не работят насочено върху глезените си и това, което е важно, че когато го изкълчиш, ако ти си достатъчно добре силово с сухожилието, можеш бързо да го върнеш. Да. И да не се стане, нали, да се подуе, да приключиш, да разкъсаш. Да. Докато ако не си тренирал изобщо никога глезена, най-вероятно може да се случи това нещо. И аз това, което виждам е, че много хора, някои от най-добрите ултрамаратонци в България казват, аз не тренирам изобщо силово, но като ги питаш, всъщност те всеки ден примерно правят нещо за глезена, правят някакви такива... Да, вкъщи собствена тежест, нещо тук, тук, ластиче там, нали? И уж не правят сила подготовка. Да, може би силата подготовка не е нещо, което е най-важното, но ако не правиш такива неща, които всъщност да закрепят, нали, някакви проблеми, които имаш, те ще станат много големи проблеми.
Да, и тук основно, защото при бягането много работи квадрицепса, нали, предната верига, прасеца, глезена естествено, но за мен това ти да работиш с задната верига, седалището, Да. задното бедро, еректорите, кръста, защото нали, особено в голяма денивилация ти товариш много кръста и ти ако не си стабилен там, тук коси, коремни мускули, нали, абдомена, защото ти постоянно сгъваш, нали, тазовите сгъвачите постоянно работят. За мен това е изключително важно. И ако искаш да си нали, на много високо ниво, сигурно ти трябва това нещо. Другото, което бих казал, може и по-интересно, ние не коментирахме точно тази част от екипировката, но доста хора използват щеки в така сериозни ултрамаратони. Всъщност на изкачване, защото е по-лесно да се... С тях успяваш по-бързо да вземаш изкачването. Всъщност хора, които имат по-добре развит гръб, по-добре развито рамо, може да си помагат на изкачването с тези щеки. Но това вече е много специфично. Става въпрос нали, за състезания, на които има наистина сериозни, тежки изкачвания, продължителни. Но ако погледнете някои от най-големите състезания, като UTMB, например, там всички в топ 5 на това състезание, което продължава примерно 15 часа, използват щеки и работят върху това да могат добре да ги използват и работят върху... Не знам дали работят толкова насочено върху горната си част, но то няма как да си добър в използването на щеки, ако не си достатъчно добре развил. Да, те са взаимосвързани. Супер! Ами, мисля, че така, поприключихме с нещата. Надявам се наистина епизода да е бил полезен. Коментирайте отдолу, ако имате някакви въпроси, ако нещо ви е направило впечатление, ще се радваме за обратна връзка. Да обобщим набързо, така ако можеш с 2-3 изречения да обобщиш това, което казахме, за да може нали, хората наистина да хванат максимум от този епизод, какво би било и какви така последните ти думи към зрителите и слушателите, какво би им казал в темата, която имаме. За всеки един, който бяга, ако ви харесва планината, опитайте да бягате там. Доста по-различно е, има си своите специфики, но се учат. За няколко години може да сте на добро ниво, от добър бегач на добър трейл бегач и всъщност поне за мен кефа е много по-голям, успяваш да намериш доста повече неща дори за себе си. А за ултрамаратоните са много специфични и ако трябва да знаете защо го правите, за да отидете на едно такова събитие. Нали? Ако просто отидете, защото някой ви е казал готино, но вие не го чувствате вътрешно, най-вероятно ще имате някакви по-сериозни проблеми. Ако знаете защо го правите и искате да бъдете там, най-вероятно удоволствието ще е високо, но все пак се подгответе добре преди да го направите това нещо. Търпение, постоянство, нали, и това да не бързат, защото това нещо отнема години. Теб ни отне колко? 5 години ти отне горе-долу така по-целенасочено, за да... Колко завършени ултрамаратона имаш? Мисля, 4 вече. 4? Да. Колко подиума имаш на всякакви такива трейлове? 10 може да. 10, което не е малко. Не е малко, 10 подиума, ултрамаратони 3 завършени. Това беше Стаси, Станислав Чолаков. Той не е дизела, не е някаква звезда, но той е един от вас. Той е наш клиент, наш приятел и заради това го избрахме да бъде наш специален гост, за да може да сподели това, което вие преживявате и това, което вие се опитвате да направите и този трансфер. Надявам се наистина епизода да е бил полезен. Давайте обратна връзка, споделите, коментирайте, ударете по един паленц, абонирайте се за нашия канал. Това е вашата подкрепа към нас, за да може да продължим да правим тези епизоди, този подкаст и да каним различни хора, коментирайте теми, гости, за да може наистина да ви бъде полезно. Това го правим за вас, не го правим за нас. И вашата обратна връзка е много важна. Благодаря точно за това, че беше част от подкаста, гост. Пожелавам ти успех. Сега започва сезона на бяганията, както се казва. И не забравяйте, че отвъд формата е подкаст за спорт и здраве в друго измерение. И последния въпрос към Стаси е: какво за теб е отвъд формата? Много добър въпрос. Не съм сигурен. Може би всъщност отвъд формата е това да успееш да
надскочиш възможностите, които ти си смятал, че имаш за самия себе си. Защото всъщност всеки смята, че има някакви възможности, граници, но можем да ги наскочим с целенасочена и добра работа. Супер! Да прескочиш себе си. Това беше от мен и Стаси. Ще се видим следващия път в нашия епизод. Гледайте и останалите ни епизоди и ще се видим в YouTube или Spotify. Чао от мен, Coach K.